Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа една хрупкава салата от китайско зеле с лимоново-маков дресинг. За дресинга блендирам четвърт чаша лимонов сок, четвърт чаша оризов оцет, половин чаша зехтин и една супена лъжица кленов сироп. Разбърквам чайна лъжичка маково семе. Нарязвам финно половин глава китайско зеле. За първи път виждам лилаво китайско зеле и е произведено в България. Това много ме радва. Нарязвам 3-4 стръка зелен лук. Нарязвам 2 твърди озрели райски ябълки. Могат да се нарежат на купчета, но в коледния дух аз оформих звездички. От останалата райска ябълка приготвих шоколадово кремче, само 2 съставки. Ще оставя линк в описанието. Обелих 4 мандарини. Махнах им и ципите. Настъргах 4 моркова. Обърках всички зеленчуци. Добавих дресинга и отново обърках добре. Запекох на тиган нарязани бадеми. Сервираме салатата, като украсяваме с парченца мандарини, звездички от райска ябълка и поръсваме с печени бадеми. Харесайте и споделете това видео. Последвайте канала ми за още вкусни рецепти.